искам да ти приветствам с добре дошли на нашето първо събрание на политическа партия Движение в България на гражданите. Червен бряг е първата община в Плевенска област, която се посещава от госпожа Кунева. Искам да ви представя и гостите, които са днеска. Кари Томов, организационен секретар на Движение България на гражданите. Господин Зеленогорски, член на Националния съвет. Людмил Веселинов, също член на Националния съвет. И председателя на Движение България на гражданите, госпожа Миглена Кунева. На тази първа среща надявам се да се опознаем и да разчупим самата тема да не е чисто политическо, а повече организационно да си поговорим. Знам, че тук са хора, които разчитат на политическа партия Движение България на гражданите. Добър вечер на всички и от мен на мнение за нашето съединение. Това е първата си среща, заедно с повечето от вас съм се виждала по един дълбоко в следващата така. Знам, че сме сред съмишленици, вероятно има и хора, които и просто отбитко, за да ни чуят, да ни зададат въпроси. Всеки е абсолютно добре дошъл и по този, и при много други поводи, които ще имаме да се виждаме. Смятам, че трябва да можем да си кажем на всичко, което ни вълнува за страната ни и за нас сами. Днес в началото на нашите разговори в Плевен имах възможност да провокирам от журналистически въпрос, да кажа, че едни от най-големите граждани съм на България, съм виждала и съм се запознала с тях в най-малките села. И моите няколко думи за това, кое е важно за нас, за България, за гражданите, са свързани с една такава среща, първото нещо, което искам да споделя това, за да се случи много показателен. Беше на малко село близо до Шумен и на срещата, която направихме, имаше повече жени. Накрая от всичкия ни разговор за това как може да се живее в България днес, това беше по време на президентската кампания, се оказаха три много ярки случая. Единият случай беше свързана с жена, която е останала в улица с две деца. Едното 8 клас, другото по-малко, на 32 години. Другата жена имаше голям син, отгледан и изучен вече, но безработен. И никога не е бил на постоянна работа. И третата жена беше пенсионерка с над 40 годишен трудов стаж и трите жени искаха да стане справедливо достоен живот. И трите жени имаха претенции към държавата, че трябва нещо да се направи. И след като всяка си каза болката и си поговорихме, аз ги попитах, кажете сега, ако все пак бюджета има ограничени пари, както ще е бюджет, как да ги разпределим? Ако от вас зависи. И така, както до преди малко така имаше спорове, всяка настояваше, че е повече в нужда, стигнахме до един общ избор. И трите се съгласихме, че трябва, ако има пари, да се дадат първо на улицата с двете по-малки деца.
защото тези деца трябва да бъдат отгледани. Защото най-важното е да получи образование, за да може след това тези деца да работят, да работят с семействата си, да работят с страната ни, на предана си, трябва да се отгледаме. Аз мисля, че този пример е важен и е, така да кажа, много пластове. И дава добра представа от това, какви са потенциите на страната ни, както и това, че можем да постигнем съгласие. Това е един малък разказ и за бедността, и за човещината. И за хора, които са оставени на практика да се имат. Държавата е за всички нас. Все още обаче, нека да си покажем, колкото и да е тежък живота, не сме загубили рефлекса да поставяме най-важното и да имаме усет за най-важното на първо място. Бъдещето на страната. И тези деца символизираха също това. Образованието винаги е било най-добрата и най-успешната антикризисна мярка. И аз вярвам в това, така както вярвам, че в България съществува огромен потенциал за растеж, за устойчив икономически растеж, който не се използва, който дреме, който спи, на който не му се дава съжди. България в момента е в криза. В последните години виждаме, че кризата се задълбочава от година на година. 2011 година България за първи път тръгва на изборите с партия България на гражданите. Една голяма част от нашата усилия е насочени към това. Да кажем как ще растем. Как България ще расте в образованието, как България ще расте в производството, как надявам се хората ще да се остаряват достойно и по-здраво. И как може да расте сигурността, една доста актуална тема в последните дни. Ние ще предложим в нашата програма дългосрочен икономически растеж. Преди обаче да представим тази програма, няма как да не се мине, колкото и да не искаме да критикуваме, няма как да не се мине през обективна оценка на положението. А то е критично, и с това има критика. Какво ще насъди България след поколите, нека да се покажем още сега. В началото на 2011 нашата страна продължава да бъде най-бедната в Европа и най-слабо развита. Според Евростат, половината от българите, това е статистиката на Европа, са застрашени от бедност, безработицата продължава да расте. В последните 4 години българската икономика се развива с 5.5%, което е много. Ако бяхме увеличили ръста си с 5.5, тогава ще бъде съвсем различно. Тези 5.5 са всъщност повече стари. Появи се една голяма група хора, по-голяма от среди на работещите бедни. Хора, които имат работа, но тя е толкова ниско платена, а живота е толкова по-скъп, че те остават бедни, въпреки че работят. През 2008 година сме имали 9 милиарда лева чуждестранни инвестиции. През 2012 чуждестранните инвестиции се сринаха до малко над 1 милиард лева, т.е. загубили сме 8. Все още получаваме най-нискокачественото здравеопазване в Европа. И въпреки че сме на 4 държавни министри, това не доведе до промяна. Първи сме обаче по корупция, по сива икономика и по лошо административно обслужване. Проблемите с съдебната власт се задълбочават, а борбата с организираната престъпност сякаш не е започнала. Едно от нещата, с които ние се сблъскваме от място на място, от град на град, от село на село, да, дори и от най-малкото село, защото българската икономика е криминализирана. На село това може да изглежда така. Идва някой и казва за колко лева ще си продадеш продукцията. В града е по-вероятно да си кажеш дали можеш или не можеш предварително да знаеш.
знаеш дали ще получиш или не една обществена поръчка и след това, въпреки че ще дава най-доброто от теб, да видиш, че тази обществена поръчка всъщност е предназначена с някой друг. Въпреки качеството, въпреки цената, въпреки изпълнението, въпреки резултата. Това е именно криминализирана икономика и то криминализирана икономика, която се толерира от държавата. В последните години използването на претекста сигурност се обърна срещу самата сигурност. Това са специалните разузнавателни средства, това е обществени наказателните акции през такива по същество нужни и необходими институции като Министерството на финансите и данъчни проверки и така нататък. Няма наследно място, в които хората, които не са свързани с управляващите, да не се оплатят, че не могат да разберат на базата на какво от едната страна на улицата се правят 100 проверки, от другата страна на улицата, където е ситуация на управляващите или на близко до тях кръгове, не се прави нито една. Това също е знак за криминализирана икономика. Всичко това обаче не е статистика. Аз съм сигурна, че като си говорим за тези примери, примери, които ние сме виждали с очите си, вие сте виждали с очите си, на нас се появява поне още няколко образа в това. Шло е време, днес и сега, да спасяваме не просто държавата, а да спасяваме хората. Затова нашата цел са тези хора, за които говорим. Спасяваме техния бюджет, тяхната работа и техния живот. Държавата е средство. Държавата е най-доброто средство, което можем да използваме, за да създадем добра среда, предвидимост и възможност за честен успех, който българите можем да го направим. Икономическата криза винаги се предвидва и в света, и у нас, а ние вървим надолу в икономическата криза, от криза на доверието. Това винаги е в началото. Как ще кажа, това отношение в България не е изключение. Погледнете какво става с вътрешната задлъжнявост в тези. Погледнете с това колко бързо, не знам колко вас имат доста да се връщат на ДДС, но колко бързо или по-скоро колко бавно се връща ДДС. Как да вярваш на държавата? А ако не вярваш на държавата, на кой? В днешно време няма какво, каквато и общност да се гледате, не по приятели, нашия блог, нашата улица, нашия блог, нищо не може да замести и най-добрата общност не може да замести държавата. Колкото и добре да се разбирате в семейството, ще ви се наложи да дадете детето на училище, да има здравеопазване и нещо да се работи. Но ако това нещо да се работи, какъв сме криза в противоречие с липсата на правила, с ред понякога, няма как да се оправим след държавата. Ние си поставяме за основна цел да рискуваме тази бой, липсата на доверие и в максимално кратък срок да преодолеем нейните симптоми. Да започне лечението е първото важно нещо, което трябва да решим. Откъде? От отношенията между нас хората, между гражданите. Те в България се водят хиляди малки и големи войни. Преки и предносни симптоми, между лекари и пациенти, между полицаи и граждани, между производители и търговци, между медийни потероци, между институции. И всички тези малки и големи войни, скрито или явно, се подклащат от държавата или, което е последна сметка все едно, държавата не може да им даде формула, как да ги преодолее. А всъщност това е така. Защо още днес трябва да дадем ясен и категоричен отговор на въпроса. Имаме ли нужда от управление, от правителство, което се храни с конфликти, вместо да ви потушава, вместо да ви разрешава? Защото това е част от работната характеристика на всяко едно действащо демократично правителство. Да не допуска конфликт, а когато конфликтът се е случил, да го реши по най-добрия и най-добрия възможен начин. Вярваме ли, че ако нарочим лекарите за престъпни опасване с вишките, че ако изхвърлим от съдебната система всички съдии, които не са съгласни с вътрешния министър, ще подобрим правоздаването. Че ако няма опозиция и свободни медии, ще живеем
после да си го по-добре. Краткият отговор е не. По-дългият е, че имаме нужда от управление, което търси диалог. Още днес трябва да кажем никога да не забравяме. Нашата цел не е нито да влезнем в парламента и да владеем, нито да разделям. Нашата цел не е просто да печелим гласове, а да печелим доверие. Това още при учредяването на България гражданите се отказахме да вървим по летния път на купуване на гласове, на фалшификации, на задкулисни договорки. Трябва винаги да помним, че нашата цел не е просто да спечелим предстоящите избори, а първо да ги спечелим честно и второ не се задоволим с нищо по-малко от това да променим България. Такава, каквато искаме да я видим. Няма кой да го направи. Да, членството ни в Европейския съюз се спомага, но то не може да замести нашата воля. И никой вместо нас няма да свърши работа в България. Готови сме да заложим компетентно и честно управление, което разрешава и успокоява политиката в обществото, а не се прави на тях. Да, това е европейско управление. Управление на гарантиран растеж, което създава условия за работа и високи доходи. Искаме България да бъде европейска страна, от която колкото се може повече хора, благодарение на труда и на усилието си, живеят максимално добре. И няма да се отклониме от тази задача при никакви условия и при никакви предложения от страни. Няма да затрапим компромис с най-важните неща. С честността на изборите, с обещанията, с това да се отчитаме, с това да знаем кое е правилно и неправилно. Няма кой да ни помогне наистина, ако не го направим ние сами. И няма кой да спре правителството да воюва за своите граждани, освен за сами. Аз вярвам, че има насили да обърне негативната тенденция, която кара икономиката ни да лази по дълго. И в сегашния момент точно такъв. Затова, така както сме се събрали днес, искам да ви кажа, че трябва да се държим с много кураж, много сила. И да, търпение. Търпение, за да можем да видим плодовете на усилията. Те няма да пораснат изведнъж, така както това дърво, което е символ на България на гражданите, няма изведнъж да пусне клони. Започне малко по малко да расте, докато стане дърт. Въпреки, че година, но ние смятаме, че дървото е дърт. Дали ще издържим, дали не сме се уморили, дали няма отново да кажем, че годините напред са били прекалено дълги, не бива. Нямаме друг път, освен път напред. И нямаме друг начин да ги издържим, освен да се подкрепяме един друг и да издържим. Заради това, което заслужава всеки български гражданин, независимо какви са възрастите, какви са това идеологията му, българският гражданин от най-малкото село до най-големия град. Човекът, който отглежда децата си, помага на родителите си, работи и иска да живее нормално. Аз не се страхувам да стана срещу всичко, което е обратното на това, което казах. Защото съм убедена, че голямото мнозинство от хората в България иска да не живее нормално. Виждам, че имаме потенциал. Имаме потенциал, да може да направим това. Да, това е. Понякога чувам така малко критични към нас самите думи. Вече не сме се любили, вече не сме с клиенти, вече не се учи и така нататък. Това не е вярно. Да, понякога давам истина за отчаянието с някакви такива думи. Но не съм видяла българска майка, която да никога не се трябва да получи добро образование. Не съм видяла човек, който да не иска да бъде сигурен в града и в селото, в което живее. Не съм видяла човек, който в днешно време да каже, аз не искам друго, искам само някакви помощи. Не, хората искат работа, искат наистина да заслужат живота.
никога повече от сега не съм чувала не размера на заплатата, пенсията и така, а просто работата я имам. Защото когато обратно се, когато имаме 300 000 души да преподни и 20 000 засегнати семейства, много ясно разбираме, че няма друг начин да спазим живота и достойнството си, освен работа, освен да я имам. И смятам, че тази криза, която при нас вече не е просто икономическа и политическа, ще ни направи по-силни и ще излезем с повече изводи в себе си и за силата, която имаме. Ние имаме план за изследване от кризата, който се нарича план за растеж. Това влече със себе си реални промени във всички сфери на обществения живот. Защото иначе няма как така. Не е пътищата няма да създадат чудо и изведнъж икономиката да тръгне, ако нямаме липса на криминални елементи в икономиката, ако нямаме честни обществени поръчки, ако нямаме образовани и здрави хора, които да работят, ако нямаме добра администрация, ако съда не може да реши спорите, които понякога са свързани с търговските отношения. За всичко това трябва конкретни цели, конкретни резултати и конкретен отчет. Даже вече не година по година, а месец по месец. Защото времето е такова, че за да имаме сили да извършим следващата крачка, трябва да си дадем куража от резултат от нещо постигнато. Казвам ви го мъничко и с моя личен опит, стъпка по стъпка приключвахме преговорите. Глава с глава, преговори с преговори, като най-накрая постигнахме резултати. Докато се чудим как ще изкачим големия връх, по-добре да вървим. И така при всички случаи ще стигне. Изходът от кризата наистина се крие до голяма степен в инвестициите. Но, както си говорихме на издане на сам, трудно се убеди ще дойде чужди инвеститор, а и български инвеститор да остане тук, ако вижда да се размахват пистолети. Ако знае, че не може да излезе на улицата, защото може нещо да се случи, ако няма физическа сигурност. На инвестициите нищо повече ни пречи от лошата репутация. А мисля, че в момента България зависи бързи стъпки към още по-голямо повишаване на репутацията. С четири неща. Добра репутация, ефективна съдебна система, предвидимост на държавата и управлението, което се води от здравия разум, могат да се направят чудеса. Работа на държавата е да подкрепи тези, които искат да работят. Другата възможност е еврофондове. Ако те се разпределят правилно, ако те отиват наистина за конкурентна способност, ако те отиват наистина за създаване на нови работни места, едната много бързо може да се промени. В момента имаме 30% освояване на еврофондовете и не знам защо накрая на предпробния период управляващите се годен с това. Това е все едно да кажеш, че на декември имаш по-голямо изпълнение на бюджета, отколкото януари. Ами, да, края на годината. Това е края на програмния период. Тези 30% са натрупване от 2007 година на сега. Но никак не са достатъчни, защото това означава, че 70% от нашия труд при преговорите отишъл на прах. Че 70% от парите ние ги усвояваме. И че 70% по-малко сме променили живота си в добра посока. Така че, целта не е друга, освен да направим максимума от тези средства, защото да, те са възможно за България. За да използваме максимално еврофондовете за привлечени инвеститори, сме готови да гарантираме със закон. Първо, незабавно преустановяване на политически чистки и назначения в държавната администрация. Второ, пълна прозрачност при всички актове на кариерно издигане в администрацията, което ще се случва само с конкурс. Трето, премахване на всички излишни политически длъжности във висшата държавна администрация, включително за заместник-министрите. Четвърто, оттегляне на държавата от регулацията на икономическите отношения, освен специфични области за крайна необходимост.
Трето, разглеждане на множество регулаторни инвестиционни режими, които дават излишна власт в ръцете на бюрократа и са в основата на ширещата се корупция. Освен това, при лошо законодателство винаги ще се намери някъде, където да не си изрядам, просто защото няма как да си изрядам, не се е единствено законодателство, и тогава вече, разбира се, се държат и могат да се обвинят в какво не. Шест, максимално ограничаване на монополите на всички двери на икономическия живот. Имаме нужда от такава крачка напред, от управление, което е подчинено на ясни принципи, на принцип, на които можем да разчитаме, че трябва да разчитаме между добро и зло, между напред и напред. Всички мерки са важни и неотложни. Основата на нашия успех обаче стои прогресът в морално отношение, който трябва да направим. Това е целта ни. Нашата морална цел е да направим скок и да се присъединим към истинския живот на Европа. Това е идеал, който е отвъд конкретния интерес и който ще даде доспаща на живота. Обществото, политиката, икономиката имат нужда от добър пример. И трябва да знаем, че никаква икономическа съдебна или каквато ще било реформа не би могла да бъде успешна, ако не изхожда от позициите на правилно и неправилно, т.е. морално. Нито един от целите на плана за икономиката не може да постигне успех, ако не е подплатен с чувството справедливост. Когато има сложни и несправедливи правила, които ни карат да избираме между закона и морала, няма напред. И никой държава няма право да постави гражданите си в подобен избор между закон и морал. Не искаме в определението отмъщение и реваншизъм. Нашата цел е да дадем едно ново поколение в политиката, което да иска промяна. Да иска промяна на модел. Преди да спрах до тези думи, които много сме ги мислили, те са плод на колективно усилие, искам да ви кажа, че сме напълно наясно, че ще предстоят тежки избори, че ще ни изправят пред фалшификации, пред обиди, пред агресия, но трябва да помним тежките моменти, без да допускаме да бъдем обхващани от реваншизъм и омраза дори прямо опонентите си. Ние не сме като тях. Това трябва да помним. Нашият спор е принципен и за това има задача да издържим дълго във времето на време. Това е причината да обявим далеч преди изборите, че няма да участваме в коалиции. В коалиции с да бъдем, както се казва, патерица на ГЕРБ, на БСП и на БСП. Това не е разумно. Защото няма доверие. Ако няма доверие и се прави просто да се самата вас, това ще бъде краткосрочен проект. А ние не искаме краткосрочен проект. Искаме България на гражданите да пусне корени и безвиски. Как ще кажа така, както е символът ни. С това, че ние ще удържим обещанията, думите си, вижданията си, как някой ще тук ще започне да се благодаря от нас. Любимият ни пример от президента си избор. Искам да благодаря за проекта на тях. Обявих кандидатурата си, да, беше трудно, много. Но и след това ти се съобразиха за кандидатурата, която наистина от инициативния комитет. И двете партии всъщност предложиха човек, и господин Тенгриев, и господин Калкин, които бяха близки до моя профил. Проевропейски, така да кажа, не е ефективно излъчване от това, което и двете партии можеха да направят. Значи успяхме да променим. Да, не през победа, която аз искам да изнеса, но успяхме да все пак да измъкне най-доброто от тази ситуация. Така че възможности за промяна винаги има, ако човек държи на себе си. Аз ще спра до тук и ще помоля колегите да водят, да се да имат един нормален диалог, както обикновено
изслушването и срещи. Много ви благодаря за вниманието. Ние, които подадохме, бяхме ваши самаритани, които застъпници и след това влезохме в партия на България на гражданите, втори път на нас не ни се съобщава, че ще има среща с вас и че ще се избира ръководство някакво на това. Гледам господин Зеленогорски, аз бях в Плевен, казвам се Николай Николов, не го приема. Бях в Плевен, там видях как беше режисиран от екипа на другаря господин Зеленогорски, извинявайте. Как неговите хора, които всичките са работили под неговото крило там, ставаха като на една партийна конференция и всеки един взимаше думата в даден профил, който е работил. Ние, които се борихме тук да агитираме, да събереме 1600 гласа във ваша подкрепа, нас не ни броят. Тук се съобщават на себе си, тук аз просто се чуда какво търса вече. Дали правим партия на граждани на България или правим възраждане на СДС-то в това реха. Защото бълшинството са от СДС-то, които се бориха тук за съвсем друг човек и които нас не ни против, въобще не ни съобщават, че ще има среща с това. И ние не знаем какъв е реда и кога и какво. Имаше внесени около 20 и няколко заявления. На хора повечето бяха от НДС, но имаше и безпартийни, които, когато вие бяхте на 26 юли в Плевен, аз ги дадах на господин Калинтон. След това течат срещи. Тук имаше среща на 1 ноември, деня на водителите. Никой не беше поканен от тези 20 човека, бях поканен само аз. Аз успях да кажа на някой човека, ама те ми се обаждат в 2 часа, 5 часа среща. Зададах въпроса тогава на господин Зеленогорски, какво става, сега защо? И той ми каза, ти не си ги дал тези заявления на мен. Добре, на господин Калинтонов е секретара на партията. Аз ги дадах на него. Доказателство, че тези хора са членове, е това, че вие сте ги поздравили за нова година. Те имат всички картички. Нали? И което те са благодарни. Но тук аз успях пак днес, като общински съвет, че имам комисия, и разбирам в информационния център, че ще има среща. И на бързичко на те твори информатик и те имат право. Имат право, госпожа Шумена. Имат право и тук в общината, да имам още 25 заявления. И още 40 очаквам. Ама ако се случва така, да не се вика те твора, то е безсмислено и прав е този господин. Така не трябва да бъде. Моето наблюдение е тук, че нещата отиват, хората, които искат да бъдат винаги близо до властта, са тук. Смятам, че това, което се нарича в България център, дясно, и дясно център, много пострада по себе си. Говорили сме си и с господин Зеленогорски, много други приятели. И вие, Илиан, вероятно ще спомните 2001 година, че не се осъществи една много лична коалиция. Между СДС и НДСВ. Спомните ли си? Защото това беше първото решение на НДСВ. Хайде малко да дигнем глава. Аз ви предлагам следното, скъпи приятели. Намерете ангели. Дайте ми списък с ангели. Гарантирам ви, че веднага ще ви запиша. Ако обаче още не знам кои ангели, тук ще бъдем трябва в Плевен и в цялата страна, нека да си изработим правила, да следваме правилата и да се държим, ако не като ангели, поне прилично, един с друг. Това е ваше решение. Ви се радва всички да работим заедно, който обаче не може да преодолее себе си, толкова по-зле. По-зле за всички. Нямам предпочитание. Има места, на които ще видите, вероятно вие или аз ще се сетите, хора, които са били на предни позиции в НДСВ и които сега са наши координатори тук и там. Има хора, които никога не са били в партия и които сега са направили крачка. Слава Богу, има доста жени.
който ми се струва, че така ще успокои в положителна посока тон. Радвам се, че Ани е с нас. Така че, както виждате, няма никакво предпочитание. Стремили сме се навсякъде да казваме екипите, които обикалят, да казваме кога какви срещи има. Разбрахме, всички чухме това, което казахте и ще подобрим организацията. Имайте предвид обаче, че ние разполагаме с минимален офис. Калин, който е организационен секретар, е за всичко. За всичко. За организация на събития, за пътуване, за каране на кола по съвместителство и говорене по телефони и дено, за да няма някой да ни изведе на как, защото всичко се върши. Само телевизията, да. Междувременно, за писане на отговори. Вие как мислите, че се издържа централен офис с няколко души, млади, без заплати или с минимални такива, защото ние не сме влезли в нито един джоб. Това ни е тежко сега, но ще ни бъде по-леко утре. Искам да кажа на господин Николов, на Ивиан, на госпожа Борисова, не губете от поглед главното. Не губете от поглед главното, моля ви, за пореден път. Това не е сбор между партийни ръководства и партии. Това е покана към хора. Бих се радвала изключително много да видя всички хора, с които съм работила в тази земя. Това беше смислен и светлен начин да се прави промяна в България. Да, щастлива съм, че можахме да изпълним такъв приоритет като влизането в Европейския съюз. Преди да се появи НДСТ, аз винаги съм гласувала за СДС. Няма права в мен. И не виждам защо се промъква някаква дума на обида. Ако е въпросна организация, къде ще ви изясни. Но моля ви, имайте предвид, че ние работиме минимално количество хора за цялата страна. Как ще кажа, много благодаря на всички, които се станаха до мен в инициативните комитети. Не съм ви продала гласовете. Не съм отишла да правя услуга на той или на оня. За каквото и да било. По въпроса за, така да се каже, назначаването на хората екипи, да, началото ще е така. Ние не се познаваме. Ние трябва най-напред да изградим организация и след това вече, когато държа предполага, някой започне да върши работата, да се създаде група. Погледнете се, имате нужда от време да се опознаете, да видите кой какво може да върши. Искам и на госпожа Борисова да ви каже. Госпожа Борисова, всеки е добре дошъл да работи. Ще напредва този, който може. И който има разбран характер. Защото работата с хора е много специална. Един път ще отдърви един, друг път ще отдърви друг, за да можем да теглим каруцата заедно. Но и двете неща са еднакво важни. Да има способни хора, тези способни хора да могат да работят с други способни хора. Никой, който може, няма да бъде дърпан назад. Много против напрежението в човешките отношения. Понеже вие повикнете въпросите за НДСД и понеже има хора, разбирам, които имат опит от друга партия, от СДС, знаете как се затриват партии, нали? Знаете. Донози, конфликти, задели и разправи. Няма така на този път. Знаете. По-добре по-малко, но да се разбираме, колкото много, които да се караме. И това искрено ви казвам. Помислете. Човека, който говори за това, е от 45 години най-малко. Даже от 52, малко казвам. Се родили в първите 2-3-4 години, вероятно не съм бил в съзнанието, че се познавам. И сме говорили за много неща и познавам добре и социалистическата икономика и това, което стана после и така нататък и така нататък. Първо искам да кажа, че ние нашата програма икономическа, още не сме презентирали.
Така че, надявам се, много скоро ще презентираме икономическата си програма с ясни и точни цели, които си поставяме, и с ясни и точни пътища, по които искаме да стигнем до тези цели. Обиколките на госпожа Кунева в България са и един от начините да чуем вашите мнения и мненията на хората, които се интересуват от икономика, защото там, където икономиката не върви, очевидно нищо не върви. Понеже имаше един въпрос за мен, колко дали съм направил в племен, аз когато поех властта там, безработицата беше 21%, свали не до 4%. Факт. Откакто дойде новия кмет, вече безработицата е около 10%. Дай Боже да успее да се справи, аз му пожелавам успех. Силно се надявам, че наистина колегите ще се справят. Но нека да бъдем наясно, че просто така да говориме някакви неща, без да се опитваме да измерваме едни или други процеси в измерими стойности, просто е абсурдно. Нали разбирате, че когато безработицата е била 21%, а после е станала 4%, очевидно има някакво развитие. И имаше един момент в Плевен, за съжаление, с идването на това правителство, на което нещата рязко се влушиха, в който 4% това си е една нормална безработица, даже под 4% е опасна безработица за икономиката, защото липсва конкуренция на пазара на труда. Що се отнася конкретно до Червен брег, естествено, че всички ясно осъзнаваме колко са тежки проблемите на Червен брег. И естествено, че всички сме наясно, че в ситуацията на Червен брег са и доста други малки общини и средни от Плевенска област, разбира се, и от цяла България. Да, тежко е положението и в Видин, и в Враца, и в Монтана, тежко е положението и в Ловеч, и аз мисля, че ние, надявам се и възползвайки се от тази дискусия и тези диалоги с вас, ще можем да предложим добрите решения за България, за да може икономиката в България да излезе от колапса, в който се намира. Защото не е нормално, както това правителство е на власт, са фалирали 100 000 фирми. Официално. А не официално са фалирали още сигурно 100 000. Има 300-400 000 загубени работни места. Очевидно е, че има някакъв тежък и сериозен проблем. И за мен това, че се бием в гърдите и казваме, ние сме най-финансово дисциплинираните в Европа, за да получим похвали от тук и от там, а в същото време пенсионерите да не могат да си купят хляб и да не могат да си купят лекарствата, не е нормална политика. За мен господин Дянков и това правителство са длъжни преди всичко да се грижат за интересите на България, после да се грижат за интересите на маслиевските критерии и на финансовата дисциплина. Финансова дисциплина, да, инвестиции, да, обаче, нали, трябва да има хора в тази държава. Защо сме на първо място по сърдечно-съдови заболявания, защо сме със 7-8 години по-нисък средно физически живот в България, отколкото в Европа. Ми защото пенсионерите нямат пари да си купят лекарства, да отидат на лекари да се лекуват. И не само пенсионерите, и безработните, и хората, които са в социално изключване. И ако разбира се, твърдите, че това е пътят, очевидно не. Очевидно трябва да се търси някакъв друг път, за да се стъпи на крака от преди всичко малките и средните предприятия, които са гръбнака на икономиката. Да, всички сме наясно какво беше 9 май, какво стана с Бета и така нататък и така нататък, но всички сме наясно, че няма вече съвет за икономическа взаимопомощ и няма вършавски договор. И вече конкуренцията на пазара е различна. Искам да прибавя няколко съвсем конкретни неща. Господин Зъков, наистина е важно това, което питате. Какво ли трябва на икономиката? Без да имаш пари, да имаш достъп до ресурс, не можеш да започнеш. Нас разчитат само и единствено на банките. И то при някакви нечовешки лихви. Ние нямаме така наречения рисков капитал, който да има възможност държавата да даде. Включително и когато става въпрос за проекти на общините,
една такава минимална подкрепа като флаг не дава възможност машините да се реализират проектите. Ние имаме малко проекти, в който хората участват. Те знаят, в Плевен много хора ни обясняваха, че всичко, което е по програма човешки ресурси и по конкурентна способност, трябва да се предимства на общините, индивидуалните проекти се забавят. Това са на малки фирми, това са фирми, които кандидатстват за 20 000 лева. Но когато има няколко души работници, те са 20 000 лева, вероятно за тях са животоспасяващи. Ние имаме много малко наука в производството. Т.е. не можем да измислим нещо, което да даде по-голяма добавена стойност. Това няма как да го направиш там. Това също е работа на държава. Земеделието. По-направихме с напоителните системи. Да, трябва да възстановим напоителните системи на България. Това не може да го направи отделния производител. Ще режем разходи. Добре, да режем разходи от там, където може. Субсидиите на партиите са твърде големи. Заместник-министрите смятаме, че няма да се заместник-министри. Има политическо ръководство, министър и кабинет и останалите са служители. Ще кажете, то не е кой знае каква работа. Не, ама някак се създава друга динамика, създава друго темпо. Създава на труда. Европа в момента е дала пари за време на заедност. И използваме както трябва. Тази време на заедност отиват при фирми на близки до властта и им се дава по една на глава на хората и 340 лева, както разбрахме, и да натът. Ама то това не е да добиеш нова наряд, нали? Това е нещо съвсем различно. Много примери такива, които малко по малко като се съберат, виждат, че нашата икономика се крепи на магия, а вече може би дори и въобще не се крепи. Нима не можем да имаме един спомагателни карти. Не, това няма живелица от миналото. Това се препоръчва в момента от Европейската комисия като някакъв начин да се оживи икономиката, да има някакви свежи пари. А при нас е само банки. Няма магическа дума. Изчезна калиакра от Добруджа. От Добруджа, по-точно. Одруджа. Ами... Да, пак е добро, жърна е румънство. Ами каква магия? Избягаха. Какво да им каже човек? Тук е ретен, тук се искат бързи за щяло и за щяло, включително и от партиите, не, ние не сме направили това. И ако случайно стъпиш на криво и не подкрепиш този, който трябва, бъде пуста. Защото разпоредите се такива, че винаги има за какво да се хвана. Това е икономика. Това е икономика. Фалидите, бързото освобождаване от кога ще фалира бързото разплащане, това е икономика. Нямаме една дума, която като разположим и край, и ще обменем време. Но друг път няма. Господин Константинов, който ме попита да ви познавам хората, с които работя. Не, не всички. Точно за това Фалин ви обясни, че сме в процес на опознаване. Но Националният съвет поставя въпрос за ръководствата, разглежда ръководствата и ги одобрява. Познавам най-незеленогорски. Познавам го сравнително скоро, лично. И повода за нашето първо запознанство беше управните избори в Плевен. Тогава защити двама души, персонално по име. Единия беше кмет на НДСВ от Плевен, на който му отраднат изборите, и другия беше най-незеленогорски. От момента, в който се запознах с Найден и започнахме по-активно да работим заедно, не е имало ден, час, секунда, в която да не съм се зарадвала на възможността да работя заедно с мен. Много го ценя. До темата АЕЦ Белене и референдум. Много важен тема. Първо, искам да се напълно неясно, а беше който с меморандума, който, да, трябва да кажем, че е подписан от господин Костов, т.е. от госпожа Михайлова, но това е правителството на господин Костов, от меморандума, в който пише кога блоковете се извеждат от експлоатация. И понеже е вероятно по време на изборите отново ще се извадят кой да крияете и така нататък, от този меморандум, който бива и на нашата страница, е записано, че България се е подписала под 2002 и 2006 година. Ама ние сме искали подписано.
Ама ние се надяваме всъщност да ни продължат с една година един и две години другия. Тези надежди, като си сложиш подписа, нямат никакво значение. И всички случаи, дори и плюс още една, плюс още две, тракторите, четирите отдавна ще да се излезли от употреба. 2008, да. 2006 се разполага трети и четвърти, благодарение на този меморандум. И България до тук е взела невъзможно участие, близо 1 милиард лева за това. За извеждането от експлоатация. Направих всичко възможно. За да обясня колко са безопасни и така нататък. Нещата бяха решени преди това. Казвам го, защото много държах да върна доброто име на българската ядрена енергетика. България на гражданите, като политическа партия, вижда място на развитието на ядрената енергетика. Но това е въпросът за енергетика. А сега въпросът за референдума. Той е първен паш. Първо, беше организиран самия референдум като въпрос, беше организиран от БСП, от симпатизанти на БСП. Правилно би неправилно да се използва партия да се организира референдум, оставям го на страна. Но те се събраха с подписи, с всичко и искаха да зададат въпроса, ще се строи ли в Белене или няма да се строи. Това не е въпросът днес на референдума. Тоест народната воля, независимо как е, нали, тръгнал процеса, не е такава, каквато Народното събрание утвърди като въпрос. Аз съм готова да организирам конкурс сред нас. Може ли някой от първи път, без да се забъва, да повтори въпроса за референдума? Има ли желаещи? Искате ли вие да отидете? Не, не съм така, имам собствено мнение и... Значи, гледайте сега. Гледайте сега. Вижте какъв е въпросът. Искате ли да се... Може би я ще бъркам. Но въпросът е следния. Искате ли да се развива ядрена енергетика с суеж на нови мощности? Бъркам ли? Кажи, искаме ли да развиваме ядрена енергетика чрез построяване на нова изграждане на нова ядрена централа. Но и сега, тук вече започват големи кампании. Ако отговориш с да, че искаш, значи, че искаш Белене. Не знам къде е това съзначение. А ако кажеш, че не искаш, означава, че искаш Козлодуй. Тоест, отговор не няма, че не искаш ядрена енергетика. Господин Борисов каза, че дори да е да, понеже референдума не е задължителен, резултатите не са задължителни, той няма да стои верен. Точка. Тоест, най-мъдри ще бъдат тези, които говорят с да и смятат, че нали, това е да за Белене. Не, господин Борисов каза, че няма да стои верен. Козлодуй, пък разговорът, значи ние нямаме как никакви изследвания, как нито за единия, нито за другия проект имаме инвеститори, изчисления, колко ще струва и така нататък. Но зелените, които ще гласуват с не на този въпрос, те считат, че гласуват и заобщо да няма ядрена енергетика в България. Те за това гласуват, те са си казали, написали са в програмата си, че те са против ядрената енергетика. Значи това е супер фалшива и супер неискрена постановка. Благодаря. Тъй като ние, че доста подробно влезнахме в темата с структурите и опорните екипи, аз ще си позволя само едно изречение да кажа преди да представя екипа, да помоля колегите, които са в залата, да станат да ги видите. Именно да кажа, че ние сме в България на гражданството много държим на баланса и на това да има жените екипа, защото аз, като човек, който е работил дългото и с госпожа Кунева и с други жени, мога да кажа, че там, където има баланс, винаги се постигат резултати. Да не споменавам факта, че Вага е казал, че България ще се оправи, когато знае начало.
Така че с това въведение ще започна с представянето на опорния екип и ще стартирам с данните от опорния екип. Стартираме с инженер Кристина Йонкинска, която е електроинженер и работи в частна фирма. След това адвокат Мариета Пешева. И вече минаваме към мъжката част, инженер Ивайло Иванов. Адвокат Тодор Тодоров. И Димитър Димитров, който е от Радомирци. Ами това е нашия първоначален опорен екип. Надяваме се да се разшири и от тук на сетне да градим само позитивни емоции. Благодаря.